Здравейте! Аз съм Саня и съм ръководител на обученията Programming Basics. През последната година вложихме много усилия да подобрим качеството на курса и новите ни учебни материали са специално предназначени за напълно начинаещи програмирането. Обновената програма по софтуерно инженерство на Софтуерния университет ви дава възможност да бъдете обучавани от най-добрите лектори в България. Влезте в нея, като кандидатствате за безплатния курс Programming Basics. Очакваме ви!